Rider Power Tools представя циркуляр за метал RD-CM06. Удобен за пренасяне чрез застопоряване на подвижното рамо. Тегло 17 кг и 800 г. Винтова стяга за фиксиране на детайла. Разделената на две гайка позволява бързо фиксиране. Обороти на празен ход 3700 оборота в минута. Размер на диска 355 на 25,4 мм. Метален предпазител на диска. Мощност 2000 В. Възможност за рязане под ъгъл.